Давайте. Кажем, кое създавате да пара. И се казва на име Крокодил Наровски. Е тази пара, той е създарал. Сега ще покажем още много, много. Хайде бе. Сто лева. Ги създарал един човек на име Мирил Владиновски. Сега то много е силен. Внимавайте, защото намерите ли го тази пара? Качете я в интернет и там след 3 дена ще получите 1 милион. Да знаете от мене, запомнете го това. Ето, гледате ли го? Ето, от него че печелите много пари. Качате го в Facebook или в некъде и той направо ще издава много. С 10 лева. Той се казва Трито Мариновскович. Ето те пари, казвам ви наистина. Става ли нещо тако гадно, сложете си те тук и така кажете. Ние искаме пари, а не искаме 500 лева. Казвате, това беше довиждане от мене, бай.